Фоайето на регионална библиотека Христо Смиренски се превърна в изложбена зала. Поводът бе откриването на експозицията «Животът в дух и цвят». Тя се организира от Хасковското народно читалище Светлина 2024 и се реализира с финансовата подкрепа на Национален фонд култура. Проектът е за развитие на нематериалното културно наследство. Да живееш на земята ни е хубаво, заради човека, слънцето и песните. Заради оная радост непогубена, за която цялата земя е тясна. Ако мислиш с розен съм, с розен си. Ако мислиш не смея, не смееш. Ако казваш бих искал, но мислиш не мога, просто няма как да успееш. Ако мислиш, че губиш, загубен си. Ще ти кажа светът да се плъзва. Успехът се крие в твоята воля и в умствената ти настройка. Ако мислиш назад съм, назад си. Който мисли високо не пада. Просто трябва да си напълно уверен, щом си тръгнал да дириш награда. Не най-силният, нито най-бързият обязателно грабва залога. Но то, с който печели играта, е човекът, който мисли. Аз мога! Днес да живееш, значи да гориш. С ръцете и сърцето да работиш. Днес да живееш, значи да твориш, да правиш красотата на живота. Скъпи гости, уважаеми родители, мили деца, добре дошли на нашата изложба. Десетки млади художници се включиха в експозицията. С творбите си те пренесоха публиката в свят, изпълнен с емоции, цветове и форми. Участваха много деца, бяха създадени арт-работилници. Децата там посещаваха с много радост, с много любов, дадоха всичко от тях, видяха красотата около себе си, сътвориха я, създадоха я. Днеска можем да и се насладим. Научиха много техники за рисуване на живопис. Ентузиазма беше много голям. Просто не сме очаквали. Всички бяха много доволни, вложиха много любов, много творчество и затова има толкова красиви картини. Наистина красиви. Хареса им много и оттам ентузиазма беше много голям. Добре така фонд култура да помагат на и самата държава, разбира се, да помагат на младите артисти в България. Безкрайно сме благодарни на фонд култура и на всички, които се отзоваха и ни помогнаха. Виждате, има много родители, много деца. Толкова им харесваше, че искаха извънредно да работят. След като е минала арт-работилницата, те искаха още, артизаторите пък искаха още репетиции непрекъснато. Просто всичко беше много добре, с лекота се работи и всичко това благодарение на фонд култура. Наистина много ни помогнаха.